Здравейте, здравейте! С мен Габриела И Ирена. в това видео ще ви разкажа малко повече за Ира и с това с какво се занимава тя, с какво може да ви бъде полезна. Така че прехвърлям на нея думите. Коя си ти, с какво се занимаваш? Добре, откъде да започнем? Ами първо да се представиш. Добре, казвам се Ирена и се занимавам с борбата с хранителните разстройства. Смятам, че това е една тема, която е абсолютно табу и за която не се говори. Всеки ти обяснява как може да ти направи някакво хранително режимче и да ти продаде някое вълшебно хапче за отслабване. Да, и някое чайче, обаче има разни други проблеми, които са, нали, свързани с психологията на човека, с подсъзнанието, които работят и оказват особено влияние върху темата с хранителните разстройства, наистина, която е табу. И затова съдбата ме събра с теб. Все пак ти си Няма професионален. случайности, да. Да, ти си професионален психолог и с тебе ще разглеждаме темите и ще видим с какво може да бъдем полезни на хората. Но как тръгна по този път? Тъй като аз съм чувала и знам, че е много интересно, но ми се иска и нашата аудитория да знае. Добре, така как тръгнах, лично аз се борих с хранителни разстройства близо 10 години, с доста проблеми с килограмите, с така силно изразена булимия и булимични пристъпи. И това беше причината, след като при мен имаше едни ангели-хранители, така ги наричам, хората, които ми помогнаха. Така смятам, че и аз мога да помогна на други хора, като съм преживяла това нещо. Какво осъзна за себе си в целия този процес? Осъзнах, че естествено може да звучи като клише, но нещата, които се случват за нас в детството, са силно определящи. Изключително важно е това детство, наистина. Това го говорим с всички мои клиенти. И все още има хора, които не разбират какво е отражението на нашите травми от детството в настоящия живот. Не само под формата на хранителни разстройства и още много теми, които ще засегнем в бъдеще. Така че, виждам, какво те научи това? Ценно. Това ме научи, че първо, хич не е лесно да си родител и някой като може да ми обяснява, то е много лесно да гледаш едно дете, там даваш му един черпак ядене и му купуваш някакви дрежки и всичко е наред. И после му плащаш терапията до живот, защото или не му я плащаш, той си я плаща сам, нали? Създаваш му до животни разходи. Да, така е като цяло. Така че това е нещо, за, нали, смятам, че родителството е доста сериозно и отговорно нещо. Изключително. И смятам, че всички ние трябва да обръщаме внимание основно на себе си. Да наистина, ако видим, че някъде сме зациклили или има някакви проблеми, които дори не сме сигурни, че са проблеми, но просто нещо, което ни притеснява и не може да го решиме, да се обърнем към терапевти, към хора, които са се сблъскали с това и работят в тази насока през опита си, за да може да обърнем внимание на себе си. Това, което открих е, че най-важното ние да сме добре, да обръщаме внимание на себе си и тогава живота ще се случва по друг начин. Тъй като те проблемите, ако не им обърне внимание, се задълбочават. Да. Тук много интересен въпрос имам. Колко килограма най-много си била? Тъй като аз знам за тази трансформация, виждала съм снимки и това наистина е нещо, което не можеш да повярват. Как изглеждала преди, как изглежда сега. И че това са един същи човек. Да, то буквално смятам, че съм се разделила с един човек. По снимките мога да кажа, че това е вярно. Да, общо взето, при положение, че съм свалила към 50-55 кг, смятам, което е изключително много. Това буквално един човек. Да, близо, ти ме пита колко килограма съм била най-много. В смисъл, смятам, че някъде към 130 близо съм била, да. Което със сигурност създава и доста трудности в самия начин наш. Вероятно хората, които имат много тъго, могат да го преценят, да го усетят. Друго, което ми е много интересно, как реши да се занимаваш с това и как реши да помагаш на другите хора да се справят с хранителните разстройства?
Да, аз това, което казах преди малко е, че смятам, че когато си минала по някакъв път, нали, и имаш опита, който те е прокарал и ти е помогнал да минеш през пътя, това е най-ценното, защото е много важно да работиме с... Много по-лесно е, по-добре се чувстват хората, когато ти им говориш в първо лице. Абсолютно, нали, както и ти като психолог си имаш теми, които по-лесно, нали, говориш по-лесно, задълбаваш, така имаш си буквално от първо лице единствено число, споделяш с опита си. И тогава сме много по-въздействащи на хората, тъй като ако просто им говорим за нещо, което сме прочели, ние няма как да въздействаме. Именно затова ние двете говорим на тези теми, защото ние сме го преживяли под някаква форма. И затова е изключително ценно. Не просто да ви казваме какво според някой учебник трябва. Точно така. И ти можеш да станеш в позиция на опитен ексцедент. Ти можеш да влезеш в техните обувки. Да, така е. Като за някои неща доста добре, за други и през хора, с които съм си говорила, нали, защото, например, на мен булимията, инсулиновата резистентност, наднормените килограми, така са ми доста близки теми. Слава Богу, анорексия не съм имала, но пък съм била... Аз съм била и там. Да. В някакви моменти. Аз съм била от гледна точка на вече мисли, които са за анорексията, които успях да хвана на време, смятам. Това също е важно. И между другото, мисля, че с теб може да помогнем на хората, като обърнем основно внимание на родителите, на хората с по-малки деца, стигнем до тях и им покажем как могат да забелязват, ако децата им имат проблеми с някое хранително разстройство и да го хванат на време, а не да... Реално, според мен, грижата за храненето започва още от началото на живота на детето. Защото ако ние в началото му казваме, че да яде нещо лошо, че трябва постоянно да се пази някакви диети, ако ние самите даваме този пример, то детето много вероятно да се подхлъзне и да тръгне към хранително разстройство. Затова още от началото на живота на човека е нужно да се грижим за неговото хранене и за това да има здравословна връзка с храната и със своето тяло също така. Също така, много е важно да обърнем внимание, че, нали, едно е да казваш нещо, друго е да го показваш. И за това, че ние сме абсолютно 100% пример, нали, на децата си, на приятелите си, на всички останали. И това въздейства много повече, отколкото ако сега с ние говорим, ама то е много вредно да ядете чипс или захар. И също времено, сега тук ще си пусна телевизора, ще си типа една бира или една ракия всяка вечер и ще се намам, както се казва на чист български книжовен език. Да, именно това. Тъй като типично българска култура, нали, вечер в 8 часа, ние записваме видео с по една чаша вода. Да, ние вече сме приключили с храненето. Да, зависи. Друго, което ми е много важно да питам, кои са най-трудните неща, с които се сблъсквала в тази борба или вече в предаването на хората на тази опитност? Кои са най-големите препъни камъци? Препъни камъкът е първо да си го наложиш и да спазваш нещата да се случват, защото ние, примерно, четеме някоя книга, много ни въздейства и нищо повече. Ходим на разни семинари, говорим си с психолози, ако не го правиме постоянно, нали, то малко ни се събира ентусиазма, замира и повече нищо не правиме по въпроса. Така че това е много трудно нещо, постоянството. То не е само... Да, тъй като особено с хранителните разстройства, това е процес. И това е системна работа. Няма как нещо да прочетем, да отидем на едно курсче или пък на една консултация с специалист, без значение какъв е, и готово проблема е решен. Тъй като проблем е създава много дълго време и затова се иска време и да го решим. И постоянство, и подкрепа също така от специалисти в тази област. Другото, което е, нали, много често се казва, и аз също смятам, че е така, че бивш булимик
бивша анорексичка няма. Мгм. Точно това е много асоциира с това, което говорим и това, което и ти каза, че това е един път и че просто трябва през целия живот да си обръщаме внимание и да си спомняме къде сме били, за да не се връщаме там, да вървиме напред към светлината. М? Да вземем много съзнати избори също така. Тъй като реално в живота си ние постоянно вземаме избори как ще живеем, как ще се отнасяме към тялото си, как ще се отнасяме към храната и дали ще се грижим за себе си и за психиката си. Точно така, Какво? защото ние много хора ни казват какво е полезно да се яде, специалисти, не Постоянно. специалисти, а пък най-любимото ми е сега тук може да получиме малко хейт, Не когато... обичам хейт. Нищо, това е живота. Обичам. Да, добре. Направо нямам търпение да видя какво ще напишете. Любимото ми е като отида при някоя диетоложка и тя е по-пълна от мене. И нали, седи и ти обяснява как трябва да ядеш. И доктора с цигарите, който също казва, много е важно да спреш цигарите. А, страхотен пример. Много ми хареса точно така. Другото, което е, че това, което каза ти за връзката с храната е много важна, защото ние си мислиме, колко е хубаво сега да... Има една картинка, може да я добавим после в видеото, ако можем, в която си поливаш цветята с вода, пък даваш на децата си разни газирани напитки с захар, нали, същата работа или примерно си поливаш цветята, пък ти ядеш и буквално устата ти е като кошче за отпадъци. Винаги тук, когато свръщаме някакво кошче за отпадъци, ние бутаме емоциите, така че много е важно да обръщаме внимание. Не е проблема в това, че сте изпили една чаша, каквото и да е. Въпросът е в цялото отношение към нас самите и то доколко се ценим и доколко наистина навиците ни са здравословни и адекватни за това, което искаме да постигнем. Също така, нали, знаеш, това е много важно, не какво ядеш между Коледа и Нова година, а какво ядеш между Нова година и Коледа. Така че абсолютно аз също така бих казала, че продължавам и до ден днешен да имам булимични пристъпи. Те са доста по-голяма рядко, слава Богу, опитвам се да ги контролирам. Нали? Идеята е през цялото време да не си мислиш сега, като имаш някакъв пристъп или нещо направиш, аз се провалих. Край нищо не сработи, това е самоправил, няма никакъв смисъл. Аз съм един истински провал, за нищо не ставам и вече да разкажеш играта на всичко, да го загърбиш с лека ръка и да се върнеш към стария път. Но това е много ценно, който го кажеш, тъй като хората с хранителни разстройства много се плащат, когато разстройството пак се обади. И много се панират и тогава си казват, нищо не съм свършил, край. Значи това, което върви назад, нищо не е имало стойност, това, което направих или не съм по правилния път, но всъщност не е така. Абсолютно има доста техники психологически, които могат да се правят в тези моменти и да се прилагат, нали, които са доста прости, не ти изискват нищо. Въпросът е да не седиш и да се обвиняваш себе си, да не генерализираш. Има, нали, едни такива определения като всичко, нищо, никой не ме харесва, аз се провалих във всичко, които казват доста негативно влияние на хората. Край всичко е загубено и така нататък. Винаги е важно да се отнасяме с любов към себе си. Това е нещо, което и двете го вярваме изключително много, и двете го живеем, тъй като това да си кажете какъв провал сте, няма да ви помогне по никакъв начин. Другото, което е абсолютно да, всички казват за любов към себе си и то почна да звучи като някакво клише. Да. Всички говорят за него, но никой не го вижда. Да. Също така, нали, да обичаме себе си, това е като някаква мантра и позитивизма, да сме много позитивни и така нататък. То това не е напълно лесно, вярно и така нататък. Просто трябва нещо да правиме по въпроса през цялото време, за да може да се връщаме към това да обичаме себе си. Нали? Това също, както хранителните разстройства, е един път, който не е толкова лесен, нали, и прекрасен и идеален. Въпросът е, че наистина трябва да осъзнаеме, да си обещаем
ако се интересуваме от нашия живот и сме си ценни, значи да направим нещо за него. Ако сме в такива моменти, в които сме на дъното и по-скоро ни хващат някакви самоубийствени мисли или мисли, в които сме провали, не сме ценни, да се сетиме за поне един човек или едно нещо, което ни е важно в живота и да се обърнем към него, да обещаем на него или нали, на независимо човек ли или някаква мечта, ако си спомним, че имаме, че заради това нещо ще се борим и ще се справим. В мен тук ми изниква тази мисъл за пръстена, че пръстена, на който пише и това ще мине. И в общите, в хубавите моменти, реално това са етапи. И ги минаваме. Колкото и трудно да е, всеки етап минава, единственото, което е важно да бъдем до себе си и нали, всякакви техники да се подкрепяме. Да не се изоставяме тук, защото ако се изоставим, на къде? На къде ще вървим? Да, другото, което е, нали, този живот ни е даден от Господ, от Вселената, от нали, всеки Кой в каквото вярва. Да, абсолютно, да не влизаме в някакви такива теми. И въпросът е, че всеки си има негова съдба и идеята е, че нали, не сме ние хората, които трябва да си отнемаме живота, ами на всеки му предначертано. Да, това е живота един подарък и така да кажем, все не го искам. Но в него може да има много хубави неща, дори сега да е трудно, дори сега да е тежко. И двете сме минавали през много тежки, много трудни моменти, за които ще разказваме, разбира се. За да ви подкрепим в това и да знаете, че всичко минава в някакъв момент и силата на човека просто тя е неизмерима и може да се справим с всичко. Което ни е дадено, абсолютно, да. И друго, което ми е важно, може би последното, което ще обсъдим днес, зависи дали няма да ни скочат и други неща, може да задавате въпроси под видеото, какво искаш да дадеш на хората? Това, което искам да дам е подкрепа, също така да си върнат надеждата. Това е много важно нещо, защото аз много дълги години казвах, че нали, продължението на една така известна реплика, че надеждата умира последна и все пак и тя умира. Нали? Да, това съм чула много пъти. Да, но въпросът е, че е хубаво да имаме надежда, някой да повярва, че може да му бъде помогнато, да помогнем дори на един човек, да се замисли, да направи нещо за себе си, да се вдъхнови. Това е нещо, което е моята цел, нали? И затова заставам и говоря открито, защото може би не всеки би застанал да говори открито за проблемите си. Да, тъй като тези теми често са наистина табу и се казва, нали, трябва да държим фасадата, че сме много щастливи, че всичко е много хубаво. Не, реално всеки човек минава през трудните моменти. И за това сме тук, за да говорим и за тях. Не само да нали, правим всичко розов облак, живота е красив и прекрасен, но всички хора имат и трудни моменти. И може би за финал, какво би искала хората да си вземат днес от теб, от нашия разговор? Ако трябва да стрелят с една мисъл или с едно ново осъзнаване, какво би ти си искало да е то? Добре. Ние, нали, като за първи разговор не сме влезнали много в дълбочина на темите. Те първо ще влизаме. Да. Пишете какви теми са ви интересни, за да може да ги обсъдим всичко свързано с психология, хранителни разстройства, борбата като цяло с храненето, килограми, емоционално хранене, орторексия, анорексия, булимия и всички там други неща. Нека да не плашим хората. Да. Нека да не плашим хората да им казваме всякакви неща. Да. Но пишете за всякакви въпроси, които ви интересуват и ще отговорим в следващите видеа и в коментари. Така че така, това кое е нещо, което искам хората да си взимат, да си вземат от днешния разговор, е, че промяната е възможна. Който е много ценен, може да промени корен на живота ви. Промяната е възможна и зависи единствено и само от нас. Тоест, хората много рядко обичат да поемат отговорност. Те по-скоро никога не поемат отговорност. Част от тях, нали, разбира се. Надявам се, няма много засегнати. Това е доста специфична тема и някои хора се засягат тук. Да, но това е важна тема за това
като работиш със себе си, да си открит пред себе си Именно. и да постигнеш промяна, нали? Да, и Сега, без да поемам отговорност за себе си, за своя живот, промяната, няма как да стане. точно така. Така че това е много важно да знаем, че ние сме отговорни за нашия живот и че промяната е възможна и е в нашите ръце. По някой път изглежда много трудно, невъзможно, нали? В тези моменти е хубаво, нали, по някакъв начин да се мотивираме, да си поговорим с хора, които ни разбират, нали, истински по темата. И да се умееме да излеземе от тази дупка, в която сме попаднали. Именно това ми доведнах като домашна. Аз много обичам да давам домашни. Тези, които ме следят, знаят. Това, което ми се иска да направите, напишете каква промяна искате. Помечтайте малко, вижте каква промяна искате, ще се радвам да я споделите с нас и след това може да помислите и какви ресурси може да използвате, за да я постигнете. Да, това може като последващо да обясним за ресурсите. Така че, да. Намечтайте си сега промяната, ще си говорим и за ресурсите. От една страна, да, или мислете за това каква промяна искате, както Габи каза, или си мислете каква е вашата мечта и то от това ще дойде, нали, каква би била промяната. Къде съм сега, къде искам да бъда. Да, точно така, е по-добре, по-лесно да си го напишеш за това каква е моята мечта, какъв би бил идеалното нещо, което искам, и след това ще обсъдиме за напред как може да се стигне до това място. И това е от днешното ни включване. Аз съм Габриела и съм психолог. Аз съм Ирена и се занимавам с борба с хранителните разстройства. Последвайте ни за още такива видеа и ще се радваме да харесате, коментирате и споделяте това видео. Благодарим.